Здравейте, приятели! Аз съм Олег, съпругът на Гергана и сега ще ви покажа оранжерията, която направихме с нея и с помощта на някои други допълнително хора. Какво стана и какви домати сме засяли. Не, че знам много сортовете, защото ги забравих, посадих, но както и да е. Сега ще си взема каската от Втората световна война и ще наберем някой друг домат. Заповядайте в тази... Тук има една краставица, ето казвам, където ще я откъснем, защото няма много краставици нещо за сега. Виждате, ето, това е бяла краставица, крокодилка. Сигурен каква е тази точно, но е много вкусна. Бяла, супер сладка и супер хрупкава, няма много семена. Това е най-добрият сорт според мен. Доматчета, нямам никаква идея какви са, честно казано. Това ми прилича на някакъв розов домат. Сега ще откъснем един, за да... Но, какво направим? Ето доматче. Розово, сладко. Тук имаме едни много интересни черни черита. И много интересно, виж като махнете и тук. Това. Да. Него са много красиви пък. И са сладички и вкусни. Ето вижте една краставица, къде има от домата расте краставица. Ето, краставица и домат, направо салата на едно растение расте тук при нас. Тук виждам един домат, който съм почти сигурен, че е готов. Много красив, да. Розов цвят. Домата, който откъснах сега, също много красив. Ще направим буркани, няколко, и една манджа ще ви покажа. Тук вижте пък на тези почнаха, той виж какво е, има интересно чушка, нещо. Да, той пък друг вид салата с чушки, домати с чушки. Ще се откъсна, ето вижте сега, ето мъничко домати, ще си го хапна и сега веднага на момента. Няма да го мия дори, защото не е пръскано с нищо. Нищо не е прилагана никаква химия. Много е добър. Тези тук са от култук поникнали. Култука е пораснал. Ето тук ела да ви покажеш го в тези. Тези двата, виж как са паднали и пак са поникнали догоре. Направо са изкривили от тежестта на доматите и аз нямах хубави колчета тогава. Там зад има... Тези трите тук са забрани. Дай да ги вземам, ако искаш. Спокойно са. Да. Оп, той му излезе. То с още малко май може да остане. Според мен бабино чудо е това. Бабино чудо, да. Изглежда си като селски домати. Той е розов. Уж бил стар. Не знам, не мога да кажа. Ето това е жълт домат. Имаме тук три. Той е оранжев всъщност. Този е още не е озрял напълно. Жълтия домат е много вкусен, между другото. Супер месест, почти няма никакви семки, като праскова. Такъв на консистенция. Много вкусен, сладък и леко киселичък. На мен ми харесва за салати, много ми харесва. Въпросът е, че самото растение на домата не е добре. Жълто е, дребно е, има 5-6 големи домата и това е. Този пък листата му направо и той има само 2 домата. Нали, големи са, но 2 домата. Тези, ако се спомням правилно, бяха някакви италиански. Има чичио, домати съм взел семена, но нямам идея кои са чичиото, честно да ви кажа. Те са някакви гиганти, големи. Да, ето голямо. Да. И тук от тази страна мога да покажеш, имаме още краставици. Бели пак.
Бели, Има и няколко, и там има една даже за късане. да, но не са хубави. Те зелените не знам какъв сорт са, ама не са вкусни. Да. Обаче те не озряват отгоре и тъй стои зелено. Аз знам, че вътре е червено, обаче Да. то се е червен сорт, те червените нещо зацепят повече, не знам защо. Нямам идея, генетика Може някаква. да отцепи. Какво набрахме в каската? Чушки нямаме ли? Чушки имаме, тук съм... Ето ги чушките, сега ще... Той са лимонови чушки някакви. Вижте колко много чушки има. Направо е фул с чушки, гледай. Аз толкова с чушки не съм виждал на един корен. Гледай, то навсякъде чушки. Не са големи, ама са бая лютички. Къса е. Това е всичко от нас в този епизод. В другия епизод ще покажем какво правим всъщност с тези домати. Ще направим буркани за зимата с домати, а в следващия ще направя една манджа, селска манджа с домат, която много обичам също. Това е. Благодаря ви за вниманието.